Продължаваме с коментарите в студиото. Бъдещето на пенсионната реформа е един от фокусите в предаването днес. Вчера обаче стана ясно, че на съвета за тристранно сътрудничество, кой знае какво сближаване на позициите между бизнес и синдикати няма. Какво предстои от тук нататък и кога може да очаква наистина изготвянето някакъв окончателен вариант на промените в пенсионната система, както и какво би трябвало да включва. Той ще коментираме сега с доктор Хасан Адемов, председател на ресорната парламентарна комисия. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Вдъхва ли ви въобще някаква надежда и оптимизъм това, което се чу вчера като изявление от Тристранния съвет? Всички се опитаха да запазят максимално дипломатичния тон, може би за разлика от друг път, но и самия социален министър каза, че различията по определени теми все още са така доста сериозни. Националният съвет за тристранно сътрудничество всъщност е мястото, където социалните партньори в лицето на работодатели и синдикати преговарят с правителството по параметрите на предложените промени. Ясно е, че няма сближаване на позициите, тъй като работодателите са против увеличаването на осигурителните вноски, синдикатите от своя страна са против увеличаването на възрастта за пенсиониране. Очевидно е, че по тези параметри трудно може да се постигне съгласие. И в същото време премиер Борисов каза, че увеличаването на възрастта, например, е безалтернативно. Няма как да се дебатира по този въпрос, така че от тук нататък в каква посока може да се развива? Тази демографска картина очевидно е, че трябва да се върви в посока на това да се търсят възможности за увеличаване на възрастта за пенсиониране, но големият проблем в България е, че една категория, така наречената масова трета категория, всъщност понесе цялата тежест на реформата. Знаете, че от 2000-та година до сега стажа за пенсиониране при жените от 20 години се увеличи сега на 37 години. А на мъжете от 25 години на предстои на 40 години, макар и в по-дългосрочна перспектива. По отношение на възрастта, жените от 55 години сега се пенсионират на 60 години 8 месеца тази година. Това, което трябва да се случи през следващите години, макар и разсрочен и дълго във времето, възрастта за пенсиониране на мъжете и жените трябва да бъде изравнена на 65 години. Има ли според вас резон в предложение, което дойде от средите на синдикатите, пенсионната възраст се обвърже с някакъв обективен, такъв количествен критерий, например средната продължителност на живота? Правилно ли това в други държави? Това е една от препоръките на Европейската комисия, да потърсим начини, след като изравним обаче възрастта за пенсиониране на мъжете и жените, увеличаването от там нататък на възрастта за пенсиониране да бъде обвързано с средната продължителност на живота. А това е един автоматичен механизъм, който елиминира на практика всякакъв тип натиск, било то от синдикати, от работодатели или от държавата. Това е практика, която е въведена в някои от европейските страни, но за нас е още рано да въведем този механизъм. Защо според вас не може да бъде въведен, например, сега? Няма ли това да изчисти всъщност противоречията и да се спре с този дебат? Трябва ли, не трябва ли? Жените работят по-малко, пенсионират се по-рано и точно за това получават по-нисък размер на пенсията. Затова Европейската комисия предлага изравняване на възрастта на жените и мъжете и чак след това да се пристъпи към този автоматизъм, защото ако сега се пристъпи към автоматизъм, той за жените ще бъде по-различен, за мъжете ще бъде по-различен и ще настъпи един хаос, който не е приемлив. Добре. Иначе, горе-долу, социалният министър Ивайло Калфин вече излезе с един вариант с колко точно би трябвало да се увеличава възрастта до 2037 година. Наистина стъпките изглеждат плавни. Смятате ли, че все пак синдикатите може да отстъпят по тази тема и да се съгласят на някакъв подобен вариант? Синдикатите са абсолютно категорични по тази тема за възрастта и особено, що се отнася до възрастта на категорийните работници, първа и втора категория, които работят в тежки условия. Дали ще отстъпят, ми е трудно да отговоря на този етап, но това, което поне изразиха след Националния съвет за тристранно сътрудничество, не дава надежда, че могат да отстъпят от техните позиции. Другата голяма тема беше за ситуацията в служителите от сектор сигурност, в силовите ведомства. Там също се очаква да се въведе възрастов праг. Правилна ли беше тази мярка? Вижте, в България пенсиите са всъщност за стаж и възраст. Единственото изключение, което
единствените служители, при които няма възраст, това са сектор сигурност, армия и полиция и свързаните с тях ведомства. Сега се предлага да има възраст за тях. Това, което предлага министър Калфин, 52 години и 10 месеца, като постепенно ще се увеличава тази възраст до достигане на 55 годишна възраст. Разбира се, тук има и един благоприятен момент. Тези, които са навършили стажа, тези необходими 27 години, но нямат тази възраст, ще могат да се пенсионират в рамките на следващите 3 години, което е така глътка въздух за хората от системата. Имаше и там идея обаче да има някаква диференциация. Самият и примера, между другото, вчера го каза, да не се слага знак на равенство, да кажем, между служителите, които работят на терен и така, тези, които най-общо казано влизат в администрацията. Възможно ли е подобно разграничение, чисто административно? Възможно е, но това трябва да тръгне от Министерството на вътрешните работи, от Министерството на отбраната, тъй като Министерството на труда и социалната политика трудно биха могли да се ангажира с една такава мярка. Но има логика в това, защото хората, които са на терен, пожарникари, полицаи, които са на улицата... Условията, които са, пак да, са различни. Те биха могли да се възползват от механизмите на ранното пенсиониране, но всички останали трябва да се пенсионират по общия ред. Имаше в проекта, всъщност той вече е закон за Министерството на вътрешни работи на бившия министър Вучков, такава идея, но тя се отнася само за тези, които постъпват сега в системата. Там имаше някакъв опит за диференциране, но очевидно е, че трябва да се мине към по-сериозна мярка, но на този етап едва ли ще успеят от Министерството на вътрешни работи да се справят с тази задача. Сега, това бяха аргументите, които притесняват синдикатите. Това обаче, което притеснява бизнеса, е идеята за увеличаване на осигуровките, социалните осигуровки, осигурителния праг там. Как според вас би трябвало да се действа и може ли наистина тези 50% ръст, които бяха заявени, да се случат? Вижте, става въпрос за увеличение на осигурителните вноски за фонд пенсии с половин процент до достигане на 3,5% в рамките на 12 години. През година, едната година ще се увеличава осигурителната вноска за фонд пенсии, другата година за фонд безработица. Сега, от такова увеличение обаче на мен ми се струва, че трудно могат да бъдат постигнати фискалните цели, защото увеличението с половин процент какво означава? Означава 100 милиона допълнителни приходи в осигурителната система. Общо за целия период. За целия период са около 1 милиард допълнително приходи. От увеличението на възрастта обаче, реципрочната мярка, на практика това, което се икономисва от бюджета на, ако мога да използвам тази дума, на държавното обществено осигуряване е незначително. Около 12-14 хиляди човека няма да могат да се възползват от възможността да се пенсионират, което на фона на 2 милиона и 200 хиляди пенсионери е съвсем незначително. И това поставя така сериозния въпрос дали се постигат целите, които са поставени, а целите са финансова устойчивост и ефективност, адекватност на получаваните пенсии. Дали ще се постигне финансов устойчивост е трудно да се каже при тези заложени параметри или направо може да се каже, че няма да се случи, защото зависимостта все още на бюджета на държавното обществено осигуряване от държавния бюджет е много голяма. Близо 1,8-900 милиона всяка година държавата изплаща допълнителен дефицит към бюджета на ДОО и нещо повече. Държавата като особен осигурител, тези 12%, които плаща за всяка осигурителна вноска, дори и за самоосигуряващи се лица, е някъде около 2,7 милиарда, което прави още близо 4,5-4,7 милиарда годишно дефицит в тази система. Тоест, ако трябва този дефицит да започне да се чисти по някакъв начин, трябва да се помисли за доста по-драстични мерки от този половин процент ръст на година на осигуровките или пък за други промени в възрастовите прагове. Да се вторачим само във възрастта и в стажа и в осигурителните вноски, според мен, какви са другите инструменти? Не е достатъчно така
силен аргумент. Има и други възможности, има други инструменти. И другите инструменти са да се увеличи, да се потърсят начини за увеличаване на събираемостта, да се разшири базата, осигурителната база. А това минава през икономически растеж, това минава през повече заети, през по-високи доходи и по-високи приходи в осигурителната система. Всичко останало са някакви палиативни мерки, които се опитват да замажат ситуацията с пазара на труда и с икономически растеж. Ако имаме достатъчно сериозен икономически растеж, да кажем, както сега вече на последния месец се говори за близо 2% ръст и повече, ако можем да постигнем растеж през следващите години, това означава, че няма да се стигне до такъв тип мерки като увеличаване на възрастта и увеличаването на стажа. На финала на разговор, буквално с едно-две изречения, някакси вчера остана в стани темата за бъдещето на частните пенсионни фондове, така наречения втори стълб. Днес очаква да чуем доклад на парламентарната комисия, която занимаваше с този въпрос и финансовото състояние на фондовете, но трябва ли там да има някакви промени? Да, тази комисия си свършила перфектно работата. Докладът вече е в Народно събрание, може би днес, ако влезе в рамките на днешния пленарен ден. От този доклад ще стане ясно, че освен фактическата обстановка около състоянието на пенсионните фондове, комисията излиза с предложение, заедно с Асоциацията на дружества за допълнително пенсионно осигуряване, заедно с Комисията за финансов надзор, конкретни предложения за законодателни промени, които са както във фазата на трупване, така и във фазата на изплащане. Възможност за създаване на гаранционния фонд, за постигане на номинална доходност, все въпроси, които бяха предмет на публична дискусия през последните месеци. Най-острия дебат беше по това, което всъщност излезе като идея още в края на миналата година. Осигуряващите да могат да избират дали цялата им вноска да отива в НОИ. И за сега управляващите нито казаха твърдо да, нито ще твърдо бият отбой по този въпрос и общо взето всичко. Сега има някакви допълнителни предложения на министъра на финансите, които са свързани с възможността за многократно прехвърляне на средствата, но тази възможност е достатъчно рискова. Още сложен технически за изпълнение. Става въпрос за това, че когато се прехвърлят в сребърния фонд, което е предложението в момента, там няма да има доходност, защото там няма инвестиционна дейност, инвестиционна активност. И когато се вземе решение от осигуреното лице да се прехвърлят обратно в части пенсионни фонди, тогава по индивидуалната му партида няма да има доходност, което е един проблем, който минава през достатъчно сериозна информационна кампания, за да може български граждани да бъдат информирани за своето поведение. В заключение, въобщим, че ще предстоят още известна порция дебати, преди да видим някакви окончателни варианти, за които да бъдат гласувани в пленарна зала. До тук са експертните дебати, от тук нататък започват политическите дебати в Народно събрание. Благодаря ви за този коментар, доктор Хасан Адемов, със своята гледна точка за бъдещето на пенсионната реформа. Ние продължаваме нататък с водещите новини от деня на кратко и най-интересното от света на спорта.